Колко струва при нас един домат розова магия и как изглежда отвътре? Сега ще разберем, като го сложим на кантарът. Един домат от най-големите тежи 890 грама по 4,99 за килограм. Излиза 4,44 евро за един домат, а този примерно по-средният е 500 грама и излиза 2,50 евро. А как изглежда отвътре? Сега ще разрежем два домата, за да видим как са отвътре, дали ще ви харесат. Даже може да ги опитаме. Така. Тук има нещо черничко, но като цяло домата е доста приятен, свежичък. Има много хубава розова сърцевина. Сега ще разрежем и надлъжно още един домат розова магийка. Ето го как изглежда. Доста е приятен, вкусен. Ами хора, другите домати са по-евтини, но просто от този домат няма по-добър. Сладичък, вкусен, няма твърдо. Ако имате възможност да си вземете някъде по-евтино или домашно производство, най-добре, но просто това е най-добрият домат розова магия.